Ари! Viens ici, mon champion. Viens ici. Ела? Ела при тати. Бягай при мама сега. Бягай при мама. О! Какво има там? Мокро ли? Цветенци на мама. Да ги занеси на мама едно цвете. Мерси. Я да подушим. Я? Филип, я го помирише. Клечка за тати. Мерси. Тревичка. Искаш вече да сядаш, Майя? Да? Абе. Зак! Ох, почнаха да ме хапят комари. Кажи го седна. Той се умори. Айде, стига, айде да ходим, Филип. Айде, ще ръчичките.